Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли отново в каналът Conscious You. Благодаря на всички, които лайкват и споделят видеята. Целта на днешното кратко видео е да разясня финните разлики между видовете позитивни утвърждения и как може да ги използвате по най-добрият начин за вас. Както знаете, или вече сте разбрали от видеята, аз работя с йога нидра, в която много често използвам терминът санкалпа. Санкалпата, това е кратко положително утвърждение в сегашно време единствено число. Както казва Свами Сатянанда, санкалпата е семето, което посяваме вътре в нас. По време на йога нидра, повтаряйки санкалпата, ние се свързваме с вътрешното ни аз на едно много по-дълбоко ниво. Санкалпата е практика, която се свързва с подсъзнанието. Докато манифестацията също е вид положително утвърждение, но тя идва повече от ума. Какво имам предвид? Манифестацията се свързва с това, което желаем да постигнем. Обвързана е с определени резултати, докато санкалпата е едно вътрешно намерение за трансформация. Какво е добре да правим, когато формулираме санкалпа? Санкалпата е добре да е възможно най-кратка и ясна. Също така в санкалпата не се използват отрицателни частици като не, защото, както вече споменах, работи с подсъзнанието, а подсъзнанието не разпознава тези частици. И за да стане по-ясно, ще дам конкретен пример. Например, ако формулираме санкалпа за смелост. Аз съм смела. Това е правилният начин, по който да я формулираме. Би било грешно, ако кажем аз вече не съм страхлива, тъй като подсъзнанието не разпознава думата не. Разпознава само страхлива и тогава задаваме грешен модел. Затова е добре да избягваме тези частици. При манифестацията не е задължително да ги избягваме, но лично аз отново предпочитам да се фокусирам в позитивният вариант на утвърждението и да не използвам тези частици. Не мога да кажа коя от двете практики е по-добра. Всъщност вярвам, че и двете практики биха могли да бъдат полезни и да работят заедно. За някои хора санкалпата може да е по-силна практика, за други да е манифестацията. Но да, аз вярвам, че може от двете да бъде извлечен максимума. Манифестацията е като посока. Тя показва какво искаш да създадеш в живота си. Тя работи с образи, с желание, с визия. Докато санкалпата е това вътрешно семе, този корен на какво бих искала да променя, да трансформирам, да изградя в живота, в себе си като характер. Санкалпата е вътрешното състояние, от което всичко започва да се променя. Може да си го представите последният начин. Манифестацията е като карта. Тя показва на къде вървим, а санкалпата е вътрешният компас, който държи в правилната посока, докато вървим. Ако използваме само манифестацията, може да останем само в ума, в желанието и в преследването на това, което искаме. Докато
ако включим и санкалпата, тогава вече намерението се посява в подсъзнанието ни на едно много по-дълбоко ниво. Когато двете практики се съчетаят, както вече споменах, за мен резултатът би могъл да бъде много по-добър. Какво друго бих могла да кажа? Манифестацията състава образа, докато санкалпата превръща образа във вътрешната реалност. И когато човек започне да живее в това състояние, действията се променят, изборите се променят, хората, които привличаме, се променят. Най-добрият момент, в който да се седиш санкалпата, е практиката йога нидра, когато умът е притихнал. Манифестацията, от друга страна, може да се използва по всяко време, чрез визуализация, писане, намерение, може също да се използва по време на медитация, както правим и в видеята, които качвам. И така не е нужно да избираме между санкалпа и манифестация, а може да съчетаем и двете заедно. Защото истинската трансформация се случва, когато вътрешното и външното започнат да говорят на един и същи език. Надявам се, че видеото не е станало твърде дълго и че не съм ви отекчила с тези обяснения и че съм внесла възможно най-голяма яснота относно разликата между двете практики. Ако има медитации, които искате да чуете, положителни утвърждения, които да пресъздам под формата на медитация, може да ми пишете в коментарите. Благодаря ви, че изслушахте това видео и до скоро!